Тренировките бяха, поне за мен, изключително тежки, особено трябваше му човек много бързо се опита да ме вкара така при вече състезателките и съответно за мен до някаква степен, особено преди месеци, бяха мъчени. Спомням си не един път или два пъти, прибирайки се от тренировка, се заключвах ревях в банята. Буквално и пътя ми до басейна беше един такъв с ярост в мен. Съответно не смех да се разрева пред баща ми, за да си призная, но едни така сълзи течаха постоянно, тъй като баща ми явно го забелязва това и явно му е било тежко и няколко пъти треньора го гонеше от тренировки. Единственото, което знам и няколко пъти му е казал треньора е: моля ти се, остави ме, просто изчакай да взема медал. Може и целта да е била за някакво подобрение, може и да не са се получили нещата, може и да е с сделки, пари. Няма как да знаем, защото на едни деца 7, 8, 9 клас с чисти помисли, работа не им е да мислят за това, кой им продава басейна, а работа им е просто да плуват, да изпълняват очакванията, които всички имат към тях. И мисля, че ние се справихме. Просто някой по веригата не се справи. Не знам дали сбърка, не знам дали беше умишлено, не знам какво се случи, но щетите са 20 години по-късно почти същите.